Без мегафон имаме. Аз ще викам като преподавател. Академическия съвет на Софийския университет Свети Климент Охридски разбира и подкрепя мотивите на студентите, окупирали сградата на ректората, като реакция на липсата на морал в политическия живот, отсъствието на загриженост за бъдещето на младите хора в страната и незачитането на техните позиции. Убедени сме, че младите хора не само имат право, но и трябва да бъдат насърчавани да изразяват обществена позиция. В същото време, окупационната форма на протест е крайно средство, което нарушава изпълнението на образователната и научна дейност в университета, правата на студенти, които не желаят прекъсване на учебния процес, както и правото на труд на преподавателите и служителите. Академическият съвет се обявява категорично против опитите на външни сили, независимо дали са в подкрепа или против правителството, да използват действията на студентите за политически цели. Призоваваме организаторите и участниците в окупацията да потърсят други форми на протест, които да не пречат на университета да осъществява своята мисия. Обръщаме се с призив за разбиране и търпение към всички студенти, преподаватели и служители, независимо дали подкрепят протеста или не, както и към цялото българско общество, разделено по същия начин и разбирано по същите морални дилеми. Да, махнахме го, защото се сами. Защото махна майките сами. Ректората, надяваме се, че в скоро време ще бъде отворен. Но това, крайна сметка, зависи от студентите, които са по-правни граждани. Ще ви кажа, че няма да има. В ректората ми призоваваме точно да правим, че ние ги убеждаваме вече една седмица. Аз не съм спрял. Имам прекрасен звук. А твоя микрофон е изключен. В първия ден, когато те ми казаха идеята си, че искат да протестират. Че не това е начин. Аз съм казал, че не това е начин. Ами това са млади интелигентни хора, да измислят начин. Това има Оставка! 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 Ще разговаряме с тях, ще видим. Първото решение, което взехме вече на ректорския съвет е, че семестърът ще бъде удължен с толкова дни, колкото е окупация. Невъзможността. Той пише с моя микрофон. И ми ще видим. В момента. Виждаш, аз пише звукът и прави пресечки. Цвета е... Пише. Цвета е охъртно да държи микрофон. Те решават, могат да решат, ако тази вечера тогава, когато има мисля, че е най-правилният момент да се откажат от тази крайна форма, която и без трудно всички знаете да такова. Протестът с политически те имат декларация, да видят тях. Ние слушахме за което казахме. Да изберат други форми на протест. Какво е? И нека да измислят. А пъти вече отговаряме един същия въпрос. Има го на веб страницата. Моля? Какво е ваше мнение? Аз държах да чуя становището на всички декани, защото дали деканците да държат връзката, реалната връзка между администрацията и студентите.
учебния. Така че на практика абсолютно подкрепят мотивите на студентите. Едно изключение всички бяха против формата. Аз не съм спирал да говоря с тях. За какво говориш? Ще видим тогава. Не сме спирали да говорим. Защо казвате? Ето какво? Всяко нещо да се започне, има и край. Щите тях. Други въпроси, които не е поставили учените. Няма такова нещо, което ще говорим. Ние идват автобуси, това е микробус с 7 души, които ще говорих с ректора, няма окупация. Има също, което бяха размери, които са студенти от начало, да имат място, което е да дискусия.